Давай. Снимай дупката, така кликни да се вижда дупката. Е дълбока. Снимай гърнето. Хвани парич хубаво. Дай само ще натрикане машината. Сега настройваме апарата. Хвани. Настройвам грунт баланса. Теста ще е в режим на ръчен грунт. Апаратът е настроен в режим на дискриминация. Няма сигнал в дупката. Теста е с антена 28 см. Няма сигнал. Това е гърнето. Фаним целият хълб отзад. Хващаш? Може да го изкараш. Теста е пак, повтарям, с антена 28 см диаметър. Не дай горе. Ето пак няма сигнал в дупката. Няма сигнал, дупката е празна. Ще го слагаме. Сложи още един път. Това е, може да го махнеш. Ето пак проверявам, да се види, че няма сигнал. Няма сигнал. Теста е проведен в режим на дискриминация. Дискриминатора е на 5 в режим на ръчна настройка на грунда, така е на автоматичен режим.